Не е много трудно като начало, нали, защото гайдата има мях, казваме, ето това бялото, казваме мях, резервуара за въздуха, нали? Трудно докато го напълниш с въздух. Затова трябва да си едеш зеленчуците, ама ти имаш розови блъски, значи си много обичам цялото, нали? Може. Трудно да се надуи, след това вече се получава се звука чрез прискочи. Вътре има по едно прискочи, където идва звука. Като балонна спирка. Без него няма нищо. Тук има едно прискочи и на ръчилото има едно прискочи. Ръчичките се подреждат като блок флейтички, и като на пълниш мястите с въздух, надуваш балонче и искаш го някой получава звук. Или коя песечка ви знаете? Шаро и първият сняг. Това се казва ручило. И тук има едно прискунче, обаче няма дупчици за пръстите и само поддържа един бас тон, който хармонизира на мелодията от гайдуничка. Направи звука по-богат, по-красив. Как си учихте да свирите на лесно? Ами аз започнах с моя дядо, който бащата на моята майка, който беше много известен гайдар. И аз съм го слушал винаги. Тогава съм, нали? Много ти благодаря. Аз мечтая да бъда като него, но започнах като бях на 9 годинки. Кой е на 9 годинки от вас? На 10 още по-добре. Има и момиченца, които свират на това. Да. Когато свириш и как става? Ами това става, че поддържам налягането с ръката. Натискам меха и това ми позволява да пея понякога. Затова на тая родопската гайда имам по-голям мях, защото обичам да пея родопски песни и става така. Имам ученици в Щатите. Колко годинки ще е четвърти клас? Да, един от най-добрите ми студенти в Калифорния, казва се Джеси, майка му е българка, баща му американец. И той свири на гайда от една година и половина, две. Учи с мен и с още един учител, Хектор Безанис, който е в Окленд. И също танцува с танцовата група и много обича да играе тия коледарските. Ти харесваш ли да го свириш това? Много. Просто не мога да живея без това. Знаеш, когато човек харесва нещо, че го прави най-добре и като го прави от сърце си лечи. Ти какво много обичаш да правиш? Браво. Много добре, защото и аз започнах да свира на пиано преди на гайда. Пианото много помага за развиване на музикалната култура. Нали? Ти като свириш на пиано, нали се чувства, че си нещо малко повече от ние, които не знаят да свирят пиано, нали? Това е добро чувство. Много обичам. Имам група с битови инструменти, кавал, гайда, гадулка, тамбура и тъпън. И също свиря с фюжен бенд, модерни инструменти, китара, конгас. Свирим световна музика.
Започнах с моя дядо, след това отидох в музикално училище в Широка лъка. Имах друг учител, казва, че са Байдафо, един от най-големите гайдари, ако не е най-големия. И характерното, че аз учих и двете гайди. Тази гайда се казва Джура гайда, което значи висок звук, по-писклива. И другата, която с Мария, свирехме и бяхме тук и тя пееше, е Каба гайда. Ти свириш ли на други инструменти? Почти се отказах да свиря, защото най-обичам гайдата. Значи трябва да избереш между пианото, цигулката, китарата и всичко това. Аз Народните. Цигулката е много хубаво, значи ето, имате вече дует или трио. Пожелавам ви много здраве, да слушате учителките, госпожите, госпожиците. Аз съм сигурен, ето да. Аз нямах затруднение да ги разбера изобщо. Никакъв акцент. И другия път ще научим една песничка заедно да пеем. Аз ще посетя училището и с пианото ще направим тре-та-та, тра-та-та, та-та-та-та-та. Ще направим Боряно, Борянке, салтили си мома. Аз ви благодаря много и много ви обичам. И да ми пишете по време на годината как се развиват нещата. Okay?